Трети царе, пета глава. Атирският цар Хирам, като чу, че помазали Соломон за цар вместо баща му, прати слугите си до него, защото Хирам бе всякога приятел на Давид. И Соломон прати да кажат на Хирам: ти знаеш, че баща ми Давид не можа да построи дом за името на Господа, своя Бог, по причина на боевете, които го окружаваха от всякъде, докато Господ не положи неприятелите му под стъпалата на нозете му. Но сега Господ, моя Бог, ми даде спокойствие навред, няма противник нито злополука. И ето аз възнамерявам да построя дом за името на Господа, моя Бог, както Господ говори на баща ми Давид, като рече: сина ти, когато ще поставя вместо тебе на престола ти, той ще построи дом за името ми. Сега заповядай да ми насекат кедри от Ливан. Моите слуги ще бъдат със твоите слуги и ще ти дам заплата за слугите ти, каквато определиш, защото ти знаеш, че между нас няма човек, който знае да сече дървета толкова изкусно, колкото сидонския. Тогава Хирам, като чу Соломоновите думи, много се зарадва и рече: благословен да бъде днес Господ, който даде на Давид мъдър син да царува над този велик народ. И Хирам прати да от Соломон да кажа: чух известието, което ти ми прати. Аз ще сторя всичко, което искаш на кедровите дървета и за елховите дървета. Моите слуги ще ги снемат от Ливан до морето и аз ще ги превозя по море в Салове, до мястото, което би го посочил. И там да се развържат и ти да ги прибереш. А ти ще снабдяваш с храна моя дом според желанието ми. И тъй Хирам даваше на Соломон кедрови дървета и елхови дървета, колкото той искаше. А Соломон даде на Хирам 20 000 кора пшеница за храна на дома му и 20 кора първоток дървено масло. Така даваше Соломон на Хирам всяка година. И Господ даде на Соломон мъдрост, както му беше обещал. И имаше мир между Хирам и Соломон. И те двама да сключиха съюз помежду си. И цар Соломон събра набор от цял Израил и събраните мъже бяха 30 000 души. И ги изпращаше в Ливан на смени по 10 000 души на месец. Един месец бяха в Ливан и два месеца по домовете си. А начало на набора беше Адонирам. Соломон имаше и 70 000 носачи и 80 000 каменоделци в планините, освен 3300 Соломонови настойници, които надзираваха людите, които работиха тази работа. И по царска заповед докараха големи камъни, камъни с голяма стойност, за да покажат основите на дома с сделани камъни. И Соломоновите зидари, и Хирамовите зидари, и гевалците ги издялаха и приготвиха дърветата и камъните, за да построят дома.